Моля ти се, нали това лева да остане тук? Но това си също покажа. Най-малкият размер. Най-малкият размер? Да, XS. А моите какъв размер са? А не, говоря за ръкавиците. Най-малкият размер и ми е трудно става. Ай, да. Аз помислих, че виждате размер имат ли. По принцип има, да. Какъв размер са моите? Най-големите. Най-големите? Искаш ли да видиш? Много ли са ми дебели? Да. Сега? Искаш ли да видиш? Да. Мисля, те ще светлеят и ще се свият. Не, само да не се оплаша. Не искам по-дебели от това, дето бяха. Защо отпред така? Така да е? Не са ли равни? Те ще изсветлеят до няколко дни. Не, моля ти се, това нещо тук въобще не ми харесва толкова близо. Не ти харесва? Не. Добре, да видя дали мога да направя нещо. Не, аз не исках такива. Затваря. Леле, абсурд. Затваря. А ти майтапиш ли си? Кажи честно. О, да. Изплаши ме. Изкара ми е кълът, честно ти казвам. Беше готова да си тръгнеш. Направо щях да... Да знам. Отпреде по-добре ли си? Ето по-отпреде. Да, добре си. Базикам те. Базикам си. Изкарах си я кълът. Ужас. Извинявай. Няма нищо. Изплаших се направо.